Защото то няма как тук всичко да ти е заобиколено от техники просто. Няма да стане за срал. Ема майко, ти нали ми каза, че тук наблизо има някакво кафене, дето хората могат да си взимат всякакви такива вкусотейки, десетчета, както и кафе. Ами да, ама както гледам, няма го факен, така че не съм много сигурна.